Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Здравейте, пловдивчани! В следващите минути ще ви припомним някои от сериозните и несериозни новини, с които ви занимавахме през изтичащата седмица. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. След масовото освобождаване на началници в РДВР Пловдив, в резултат от инцидента с сина застрелял баща си, от понеделник следобед областната дирекция на МВР има нов ръководител и това е комисар Димитър Съпчев, досегашен заместник директор. Професионалната му кариера в системата на вътрешното ведомство започва през 2000-та година след завършване на факултет полиция в Академията на МВР, като е назначен на длъжност разузнавач в сектор криминална полиция на 6-то районно управление в Пловдив. Последователно заема различни позиции, сред които началник на 6-то районно управление Пловдив и началник на районното в Раковски. На два пъти е бил заместник директор на Пловдивската полиция. Досегашният директор старши комисар Георги Чергов е преназначен на друга длъжност в МВР. Доброени дни се очаква да приключи ремонтът на булевард Васил Априлов в отсечката от моста на река Марица до кръстовището с булевард 6 Септември. В това се увериха кметът на Пловдив Костадин Димитров, кметът на район Централен Георги Стаменов и заместник кметът по строителство инженер Тошо Пашов, които в началото на седмицата инспектираха обекта. С приключването на ремонта се решава и един от най-честите проблеми за живеещите в района, свързан с ВИК авариите. Изцяло подменени са водопроводът и канализацията с необходимите сградни и канални отклонения. Изградени са 5000 квадратни метра нов асфалтов път с подсилено легло и 3 слоя асфалт. 20 см битумизирана настилка, 4 см неплътен и 4 см плътен асфалт. Последният износващ слой е от специален модифициран асфалт, който е устойчив на високи температури. Освен това, в момента се работи и на връзката на булевард Марица с моста от южната страна. След приключване на строителството ще бъде положена нова маркировка, като се очаква пътят да бъде пуснат за движение до края на август. Община Пловдив обяви обществените поръчки за реконструкция на улиците Славянска в район Източен и генерал Колев в район Западен, съобщи кметът Костадин Димитров. Финансирането на проекта за улица Славянска е изцяло от държавния бюджет по силата на споразумение, сключено с Министерството на регионалното развитие и благоустройството. 1,5 милиона лева от средствата за строително-монтажните работи на улица генерал Колев са от МРРБ, а 750 хиляди лева от общинския бюджет. Предвиден е демонтаж на паважна настилка и изграждане на пътна конструкция с асфалто-бетонова настилка. Като част от проекта ще се изгради нова водоснабдителна и канализационна мрежа, ще се подменят тротуарните настилки и бордюрите, ще се монтира и ново улично осветление. Във вторник Европейската комисия съобщи, че е поискала разяснение от България по приемането на поправките в закона за образованието, чрез които се забранява ЛГБТИ пропагандата в училище. Писмо до министъра на образованието Галин Цоков е изпратено от еврокомисаря за равенството Хелена Дали на 13 август, след като министърът има две седмици да даде обяснение за необходимостта от законови промени. Припомняме, че Народното събрание прие с голямо мнозинство в началото на август промени, с които се забранява обсъждането на сексуалната ориентация и половата идентичност в училищата. Веднага след приемането на закона, Пловдивската телевизия допусна, че вероятно се подготвя нова коалиция, която да включва Възраждане. Най-после в средата на седмицата заваля и даже захладня. Дългоочакваният дъжд, придружен със светкавици, предизвика паническа евакуация в Мол Плаза. Гръм е предизвикал включването на алармената инсталация, последвала е евакуация. След минути клиентите са се прибрали вътре. Дали има някой, който е избягал без да си плати сметката, не е още ясно. С един от най-добрите експерти по стрелба и оръжие в българската история, генерал Нонка Матова, разговаряхме за трагедията с убийството на един баща от неговия син.
Защо? Не. Толкова много въпрос, на толкова много въпроси все още няма отговор. Какво прави куршумът в Цевта? Нямало ли е наистина предпазител? Олекотяван ли е спусъкът? Част от коментара на нашата гостенка. И никой не може да си позволява, не бива по-точно, да пипа оръжието, като допустимо е само специализиран майстор-оръжение, който има диплома за това и който цял ден само това работи. Това му е работата. А тук работата ти е да ловиш някой си, да решаваш определени случаи, да се стреляш с колегите или какво? Каква е работата? Има си функционални задължения. Ако функционалните задължения вътре не пише, че се позволява и манипулации по служебното оръжие, оттам нататък знаете, че това е нарушение. Не се допуска. Го правят, е така, и ако това оръжие е манипулирано, а то 100% вече е разглобено и огледано от всякъде, и има някой констатирал какво е правено, защото ударно-спусковия механизъм представлява лостова система, ето така, в която разкачването на лостовете е вследствие на определена тежест, наистина се мери в килограми и е върху самия спусков лост. Единият от предпазителите е на спусъка, защото отгоре има едно допълнително малко спусъче, което като се натисне предварително, сваля определена част от теглото на спусъка. И тогава вече идва същинския спусък. Нали? Мек спусък означава лек спусък. Айде, нали, това да го преведем. А иначе е тежък спусък, като обикновено килограмите са 2,5 или 3,5. Всяко оръжие си има определени килограми, но по-малко от 2,5. Нали, нормален спусък трудно се прави. От 2 ноември за първи път ще може да се лети с директен полет от Бирмингам до Пловдив. Новата авиолиния ще свързва вторите по големина градове на Великобритания и България. Те ще се изпълняват от авиокомпания Ryanair, която вече пусна билетите в продажба. Цените за базов пакет в посока започват от 35 евро. Полетите ще се изпълняват всяка събота, което дава перфектната възможност туристите от Великобритания да планират своето пътуване до региона на Пловдив и зимните ни курорти. Бирмингам е град, който предлага по нещо за всеки, от история и култура до природа и развлечения. Това го прави идеална дестинация за пътуване както за кратка, така и за по-дълга почивка. С над 400 нови знамена Пловдив ще посрещне 6 септември, Деня на Съединението и празник на града. Екипи на Общинското предприятие Чистота вече монтират флаговете по електрическите стълбове на входно-изходните артерии на града, Асеновградско, Кукленско, Карловско, Пещерско, Голямо Конарско шосе и Надлез, Скобелева майка. Подменят се и трибаграниците върху 15-метровите пилони на входовете на Пловдив. Нови знамена ще има още на Коматевско шосе пред сградата на Община Пловдив до изложбената зала на главната улица, моста на панаира и други символични места в града. Националните и пловдивските флагове, които са изработени от Общинското социално предприятие за хора с увреждания, се подменят два пъти годишно за националния празник и за Деня на Съединението. Четвъртък Рангел Бизюрев призна пред съда как е убил Димитър Малинов в село Цалапица. След конфликт, свързан с преразказани от други обиди, двамата се срещнали, спречкали се и Бизюрев нанесъл общо 5 удара на Митко, поне един от които се оказал смъртоносен. Трупът е пренесен и заровен с помощта на известните близнаци. Кметът на Пловдив Костадин Димитров и заместник кметът по култура, археология и туризъм Пламен Панов разгледаха в четвъртък разкопките на голямата могила в район Южен. Директорът на археологическия музей, доцент доктор Костадин Кесьов, чийто екип работи на обекта, разказа за находките и финалния етап на археологическите проучвания. В петък Костадин Кесьов бе гост в нашето студио. Разговорът с него търсете в канала ни в YouTube. На практика ние провеждаме разкопките вече трета година. За пръв път в България тук открихме, че на върха на могилата има средновековна църква от 12-13 век с гробищен некропол около нея. Могилата обаче не е издигната заради църквата, а заради тракийския християнски храм в основата й.
Той е построен на това място заради близостта му с езическия храм от по-ранния период, което е било култово и свещено място за жителите на Филипопол. Разкрити са първо източното, а после и западното помещение на тракийския храм, където продължават проучванията, обясни доцент Костадин Кисьов. Той допълни, че постройката е уникална по рода си, защото храмовете от по-ранна епоха са строени по елинска технология. В малкото помещение на храма, доцент Кисьов уточни, че са намерени кости от 7 вида домашни животни, както и останки от глинени съдове, което означава, че то се е ползвало за обреди. Кметът на Пловдив Костадин Димитров обяви същия ден, че вече има готов проект за изграждането на връзката между районите Тракия и Южен, която ще започва от Кукленско шосе и ще завършва до Асено градско шосе. Заместник кметът по строителство и инвестиции инженер Тошо Пашов допълни, че пътят ще свързва промишлените зони на районите Южен и Тракия. Цялото трасе е дълго около 1200 метра, извършени са отчуждителните процедури. До месец проектът ще бъде преработен в частта за кръстовището между бъдещия надлез и Асено градско шосе. Проектът е от изключителна важност, защото ще изнесе от центъра на Пловдив транзитното движение, което обслужва икономическите зони на двата района, ще съкрати времето на пътуване между тях и ще облегчи трафика, каза заместник кметът. Голямо Конарско шосе ще бъде отворено най-късно до 15 септември, а Кукленско шосе между 10 и 15 септември. Работим усилено и интензивно, така че всички възлови обекти да бъдат готови в периода преди откриването на новата учебна година, за да облегчим трафика в града, заяви кметът Костадин Димитров. Той допълни, че в момента тече поръчката за участъка на Голямо Конарско шосе, който е до границата с община Марица. Кметът на район Централен Георги Стаменов изтъкна, че пътният участък от 5000 квадратни метра е реновиран в много кратки срокове и следващото лято се очаква да бъде реконструирано и източното платно на булевард Васил Априлов. Маршрутът на автобусите по линии 17 и 37 от вътрешноградския транспорт се възстановява в посочения участък съгласно общинската транспортна схема. Защо президентът Радев не се съгласи Калин Стоянов да продължи да бъде министър на вътрешните работи, както иска цялото министерство, самият Делян Пеевски и прогресивната част от българското общество? Защо? Отговорите могат да бъдат няколко. Налага се най-сензационният Румен Радев повежда в най-скоро време новото евроатлантическо мнозинство по указания на посолството от Козик 16. Решението е по указания на Сорос. Посланник Митрофанова е бясна. Решетников и е предложил за кандидат със следващ президент да бъде издигнат Евгений Минчев. В социалните мрежи се е появил нов актуален вариант на «Даваш ли даваш Балканджийово?» Да го чуем. Запазен е патриотичният патос, но героите са леко променени. «Ще махаш ли махаш Балканджи горице?» Калин Стоянов от твоята чета. Мандат си давам, воеводо. Калин Стоянов не давам. Юнакът остава. В моята чета напукна душманите. Па и взеха мандата и повече не я питаха. Пловдив, будни граждани са започнали подписка с искане да се спре пропагандата на римската история на Пловдив, в която има много съмнителни внушения. Все по-често, по всякакви поводи, пише в подписката, Пловдив се представя като процъфтяващ римски град. По този начин се прави недвусмислен опит градът да се откъсне от своето славяно-българско минало и да се причисли към историята на колективния Запад. Освен това се знае, че по време на Римската империя е процъфтявал развратът, като за съвсем нормални са се смятали еднополовите сексуални контакти. Искаме да се изтрие всичко срамно от пловдивската история, пише още в подписката. И вместо за римски императори, децата ни да учат единствено за Крум Страшни, Калоян и руския княз Светослав, които са освободили града ни от гръцко-римския разврат по един категоричен начин. След категоричната подкрепа на всички подразделения на МВР за министър Калин Стоянов, едва ли ще може да се намери българин, който да седне в неговия стол. Може да се окаже опасно. Какъв ли изход е измислил Главчев, че да бъдат доволни всички?
Изходът е да се намери чужденец-министър, както е ставало и преди. Милицията и жандармерията в Източна Румелия са били ръководени от френският бригаден генерал Виктор Виталис, който е грък, наследен от пруските генерали на турска служба Вилхелм Штрекер и Август фон Дригалски. Двама руски офицери също са ръководили министерството в София – Арнолд фон Ремлинген и Леонид Соболев. Първите сондажи се оказват успешни. Фон дер Лайен веднага е предложила Мария Охисало, бивш министър на вътрешните работи на Финландия. Президентът Радев обаче пак се е възпротивил. Той е предпочитал за министър своя стар приятел Решетников, който много по-добре познавал българската действителност от кой и да е друг чужденец. Рамзан Кадиров също има предложение. Своя братовчет с боен опит. Всички чакат обаче тежката дума на Делян Пеевски. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Така, завърши обзорната ни емисия. Ние продължаваме да ви информираме и да коментираме в нашия сайт pot.tv.eu, както и в страницата ни в Facebook. Видеоматериалите ни може да гледате и в канала ни в YouTube. Очакваме ви и там. От новинарския екип и от мен Ивайло Червенков. Приятни часове с програмата на pot.tv.